Има. Ей, там отсреща ключа. Така. Това е вестибюла. Дюшеме, вратите. Първа стая, втора, трета стая. Тук са стълбите нагоре, за горния етаж. В средната стая се влиза в едно, което е с стъпалца, камивката. Това е отпред към улицата. Влизаме. Голямо, около 15 квадрата. Тая стая е около 10 на 15 квадрата също. Ето какво е. Така, това е едната стая. Първият етаж. Гледайте всъщност. Това е страничната от към нашия двор. Стая. Ето това е напуканото, което се оправя. Прозорец, легло и един много хубав шкаф. Я мръдни, затвори вратата да се види шкафа, който може да се реставрира, много яко ще стане. Гледай си, отвори. Отиваме в срещната стая, която е също направена. Тук е тапет. Нещо лепено, какво е правено. Дюшеметите са здрави. Там е паднал тапет. Не, той тапета се маха и се маже. Той тапет не се слага на такива снимки. Ето какво е вътре. Сега нагоре спирам това видео, за да го разделим на парчета.